доктор Димитров в Първа градска болница, която е една от софийските гордости, тъй като това е общинска болница. Много се акцентира върху модерната апаратура. С какво имате да се похвалите днес? В момента се инвестира проекта за дигитализация на образната диагностика. Проекта се инвестира за операционни микроскопи за витрална хирургия. Конкретно беше в въвеждането на нова медицинска дейност трансанална ендоскопска микрохирургия в хирургията. И показахме някои новости на лечението в ушна клиника, в отделението по недоносени. Последно това е, се случи последната година в нашата болница, благодарение на инвестиции на столичната община. Нека да кажем какво конкретно повече могат да получат гражданите на София по отношение на здравното обслужване тук в Първа градска. Конкретно какви заболявания и какви по-големи възможности? Така, конкретно почвам с закупуването на ядрен магнитен резонанс в нашата болница. Знаете всички, че ядрен магнитен резонанс е апарата, който хваща до 1 мм патологично образование в човешкия организъм. Той се използва във всички специалности и може да разчете целият организъм и ако има някакъв проблем до 1 мм, да алармира лекуващия лекар, простичко казано. Второ, идва ред на дигитализацията, където с тази дигитализация тези резултати могат да се изпратят във всяка точка на света и да се консултира този пациент в целия свят с някой водещ хирург или лекар в тази специалност. Нали, напълно безплатно, без да пътува пациента да обикаля. И нашия амбициозен проект, инвестирането на робот Да Винчи в нашата болница, където може да бъде опериран този пациент от друга точка на света. Пример от водеща парижка болница, виенска болница. Консултиране, телемедицина и роботизирана хирургия е бъдещето на нашата болница. Кога планирате този проект да бъде финализиран? Стартирал последния, искам да кажа, за робота. Той е труден проект, естествено. Скъп е този робот. Но проектът е стартирал съвместно с италианския посланник, кандидатствен по Европроект и се надяваме по-бързо да стане това. Има ли достатъчно специалисти подготвени да работят с най-съвършената апаратура? Ами аз мога да простичко да кажа, има ли нужната апаратура и до някъде материално да бъдат стимулирани тези лекари, специалистите веднага идват. Простичко казано. Идват от други болници, кандидатстват при нас, ние обучаваме наши лекари. Дадеш ли възможност на един лекар да се развира и оцениш ли неговите усилия, веднага се получава всичко. Тоест, вие казвате, че във вашата болница няма дефицит на кадри? Значи, дефицит, не мога да кажа, че има, но че има проблеми с някои специалности, да. Тези проблеми са характерни за цялата страна. Сигурно знаете, неонатолози, анестезиолози, патолози, да, в цялата страна има проблеми, но, но така, проблем на нашата политика, в момента се справяме. Уважаваме лекарите, стараеме се материално да бъдат стимулирани и в момента нямаме дефицит на кадри за нашата болница, говоря. Моля да представите накратко и вашето отделение, което помагате на новородени, недоносени деца. Ами, сама виждате, че освен медицинска дейност, развиваме и социална дейност. Това са бебета около 500 грама, които са недохранени от проблемни семейства, от малцинствата, които ние поемаме и тук стоят, мога да ви кажа, по 2-3 месеца и ги изписваме вече в добро здраве, с нужните килограми, с нужната захранване. Просто стават хора. А финансирането? Сега, финансирането е и у здравната каса основно, но и както казах, Столична община активно ни подпомага в тази дейност. Много мога да ви кажа, че приемаме бездомни хора, социално слаби. Извършваме и социална дейност в нашите болници. И за новите и добри възможности на отделението по офталмология. В момента се е открита процедура за купуване на нов операционен микроскоп за витриална хирургия, т.е. хирургия на задния сегмент на окото, където ако хората, диабетици основно, хора с увредени кръвоносни съдове, ослепяват, ако не се направи тази хирургия. Това е тежка хирургия, която е скъпа и се радваме, че можем в една общинска болница да развиваме тази хирургия. Благодаря ви и ви желаем успех. Всичко.